традиция, в съботата, преди сирни заговезни, община Карлово прави Старчов ден с прекрасни кукерски игри. И тази година това се случи и дойдоха много хора. Да, така е. Тази година подновихме тази традиция, която съществува от десетилетия в нашия град. Казвам подновихме, защото знаем, че предходната година заради COVID-пандемията имаше ограничения, свързани с всички масови мероприятия, но се радвам, че тази година възстановихме традицията. Тази традиция можем да я търсим далеч в хилядолетията назад, още от древността. Тя е завещана на нам от древните траки, Дионисиевите празници, възраждащата се природа. И идеята е именно тази, да покажем всичко това, което са ни завещали нашите деди, да го продължим за следващите поколения, защото това е част от нашата идентичност, част от нашия бит, част от нашата култура, която ни прави българи. Радостно е, че хората започват да се възвръщат към нормалния си начин на живот, такъв какъвто е бил преди няколко години, до преди няколко години. Радостно е, че хората са зажаднели за не само за присъствие, но и за участие в едни такива самобитни български празници. И надявам се, че и в следващите месеци, следващите години това нещо ще бъде възстановено напълно така, както е било и преди. Участваха от почти всички населени места, където традиционно имаме кукерски състави. Също така трябва да кажем, че имаме и два състава, които са нови от последните години създадени, което е хубаво. Разширява се обхвата на самата самодейност на територията на общината. Имаме и гости, както видяхме, атрактивни с нещо, което могат да покажат, което е по-различно от традициите, които имаме тук в Карловско.
Основната идея на тези празници е именно тази, да бъдат обхванати и по-младите поколения, за да може да бъде продължавана традицията, и това е радостно, че има много малки деца, включително видяхме и деца, които са под една годишна възраст. Посланието е свързано с едно смирение, което трябва да имаме всички ние. Бабишкер, некои майде. Е, бреде, до мечкарите и да снати вода. Бърже, бърже, тръчи за ракията, ги сретаме. Добър ден, стопанино, да сте живи, да сте здрави. До година пак да ни срещнете пълни хамбари с зърно, пълна кошара с стока. А да видите сега каква хубава невеста сме ви довели. Амин, дай Боже, войводо. Добре сте ни дошли, свате. За много години, свате, знай, че твоя син взима най-големото богатство от моя дом и го води от твоя. С внуци да ни радвате. А ти, Щерко, досега си слушала майка и татко, отнеска, че слушаш свекър и свекърва. Я да видиме сега тая ракия. Убава ли е? Ай, ти пробвай нашата, свате. Люта е малко, дано не е като невестата. Прошката е именно тази, да премахнем от собственото си съзнание, от собствената си мисъл, от душата си, от сърцето си всички тези лоши помисли, да бъдем по-състрадателни към ближния и по този начин да премахнем и горделивостта, която имаме, а тя е много характерна за нас българите, и пречистени да продължим напред.